Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия в морската ни столица, откъдето буквално след броени минути ще започне и срещата от първия кръг на републиканската ни хандбална група при мъжете между отборите на Спартак, Варна и цяло в бял спортен екип и гостите от 8 Ловеч в Бордо Фанелки и Черни Гащета. Съди на тази среща са Йонко Вутов от Плевен и Нено Башев от Габрово, делегат на Българска федерация хандбал Иван Башев също от Габрово. Сега ще ви изчета и съставите на двата отбора, които, както казах, би трябвало да са готови след почивката няколко месеца. Започваме с състава на гости с номер 1, виждате на вашите екрани, Константин Илиев, това е резервният вратар, с номер 2 Мартин Ангелов, това е разпределителя на 8, с номер 3 Огнян Коларов, лявото крило, с номер 5 Ивайло Игнатов, десен гард, с номер 8 Преслав Станчев, ляво крило, с номер 9 Георги Нейков, лявото крило на Ловеч, с номер 10 Павел Николов, с номер 16 легендата на 8 Ловеч, 56 годишният Юлиан Симеонов, играещ треньор и вратар на този отбор, с номер 20 Ивайло Иванов, дясно крило на отбора, и 25-ти Стиван Пенчев, пивот на 8 Ловеч. Ето сега и символичните домакини. Капитан на отбора е Виктор Симеонов, пропуснах, с номер 73 за 8 Ловеч, за Спартак Варна. На вратата с номер 11 ще започне Ерсин Хюсеин и полевите играчи с 2 Димитър Георгиев, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов, номер 6 Димитър Николов, 7 Мартин Тодоров, номер 11 Димитър Стоянов, 13 Здравко Славов, номер 14 Владимир Няголов, 19 Благовест Димитров, 22 номер Дилян Илиев, 23 Ростислав Петков и с номер 16 младежкият национал вратаря Николай Петров. Съдии на тази среща, виждате ги в момента, казах вече, Йонко Вутов и Нено Башев. Старши треньор на Спартак Варна Веселин Станков, водач на отбора на 8 Ловеч. Едва ли е толкова важно, казах вече, че Юлиан Симеонов, неостаряващият вратар на Ловчели, е този, който движи този спорт в града на люлиците. Всичко е готово за началото на този двобой. Преди да започне срещата, да кажа само, че B1B Action TV ще предава всички матчове отново на най-интересните на Спартак Варна. Надявам се и на шампион Локомотив Варна, който междувременно вчера в първия двобой от новото първенство разгроми се 41-14 състава на Национална спортна академия. Още един резултат буквално преди броени минути, който ми бе съобщен от президента на варенския клуб Росен Добрев. Асти Хасково, новият член на елита, загуби с 32-37 от Пирин Гоце Делчев. В момента се играе още един двобой, Чардафон Габрово Локомотив Горна Оряховица, а почива състава на Добруджа, така че 9 отбора в битка за призовите места в новото първенство. Очакваме първия серийски сигнал на този двобой. Спартак Варна срещу 8 Ловеч, първи кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Виждам тук около стотина зрители в залата на Първа езикова гимназия. Ето го и първия сигнал в атака. Хамбалистите на Спартак и цяло в бял спортен екип. Очаквано, без много разгръщане, постепенна атака на домакините. Кои започват като титуляри за Спартак? Казах вече Ерсин Хюсеин на вратата. Сега да проследим тази първа атака, дали ще има стрелба на... И Йордан Попов открива резултата. 1-0 за домакините от Спартак. Добре се набра. Докато продължава тази атака на гостите от 8 Ловеч, има възможност да разговарям с Юлиан Симеонов. Той ми съобщи, че идва без 4 играчи. Само 11, т.е. 4 резерви, от които един вратар. Много къса резервна скамейка за състава на 8 Ловеч. Проблеми има и в състава на домакените. Веселин Станков не може да разчита на един от най-добрите си състезатели и дори капитан в някои от срещите. Георги Стоянов, който все още не изостава с подготовката, както и на още двама. Хамбалисти не се разбраха тук в атака. Възможност сега за бърза контра. Под дясното крило много технично изпълнение на Димитър Стоянов, който прави резултата 2-0 за Спартак. Добро начало на домакините. Пожелахме си успорван сблъсък. Поне до момента, за около минута и 30 секунди,
варненци добре влязоха в мача, докато гостите от Ловеч все още се адаптират към обстановката. Първи жълт картон в днешния двобой. Това е за капитана на 8, Виктор Симеонов. Той сега е с топката. Да видим какво ще измислят гостите от Ловеч. Тук са отсъдени крачки и възможност, но за нова контра отново Димитър Георгиев по дясното крило и отново бележи 3-0 за Спартак. Едва ли сме очаквали такова лесно начало с оглед на това за домакините. Доста нахъсани дойдоха ловчали, поне от този момент обаче не кореспондира с това, което показват на терена. Три безответни попадения за по-малко от 2 минути допуснаха. Сега първи удари към вратата на Ерсин Хисуин. Отправи го Виктор Симеонов без проблеми за стража на варненци. Продължава това постепенно нападение. Добра игра в защита на Владимир Няголов. По-агресивно започва в фаза защита варненци. Най-после удар, по-сериозен, на Мартин Ангелов и добра намеса на Ерсин Хисуин. Не успяха да се организират тук играчите в бяло и ще продължи атаката на 8. Метров върнане сега за камбалистите на 8. Единственият голям турнир, който бе в полуотвителния план на почти всички отбори, взеха участие в него в памет на Тодор Кънков. Поредно издание в Бургас. Отново бе спечелен от шампиона и носител на купата Локомотив Варна, който победи Добруджа. Сега обаче да проследим тази атака. Рикошет. Отлична възможност имаше номер 20 Ивайло Иванов. И отново прекрасна намеса на Ерсин Хисуин, който с основна заслуга до момента да не са допуснали гол все още варненци. Отново под дясното крило. Много технично изпълнение на Димитър Георгиев, който прави хет-трик и дава сериозна заявка за играч на този двобой. 4-0 за Спартак. 4 минути от началото на двобоя срещу 8 Ловеч. Среща от първия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. И тук виждаме, че отборът на 8 твърде рано, но пък с оглед на представянето до момента, може би съвсем на време взима първия си тайм-аут. Сега да се успокоят малко играчите на 8. Так, виждам, че доста минорно е настроението в техния лагер, докато Спартак са на другия полюс. И двамата, и Веселин Станков заяви, че очаква труден матч, както и Росен Добрев. Все пак, разбира се, очаква да стартират с успех това първенство. Казах вече с 9 отбора. Отказаха се трикратния шампион на България в регата Бургас. Незнайно по какви причини. Имам някакви догадки, но да не задълбочаваме. И състава на Левски, от град Левски, който има проблем с залата си, а не искат да домакинстват в Павликени. Така че без 2 отбора. Но пък има нов отбор. Асти Хасково, чухте преди малко, загуби. Се завръща в елита след известно прекъсване от Пирин. Гоце Делчев. Отборът на Пирин доста добра селекция и се очертава да се намеси в призовата четворка. Миналата година останаха на 5-то място. Пиринци, шампион юностил на купата, за пореден път отново Локомотив Варна. Вице-шампиони, както последните 3 години, Добруджа. И в така поредната оспорвана битка епична за бронзовите медали. Чардафон Габрово излага Спартак Варна и се реваншира за загубата от варненци в турнира за купата на България. Така че мачовете между Спартак и Чардафон винаги са на кантар. Сега обаче варненци трябва да мислят за двобоя с 8 Ловеч, което започнаха много добре. 5 минути от началото на тази среща. 4-0 за Спартак срещу 8. И възможност, отлична игра в защита на Йордан Попов. Тактически фал сега, да могат да се прегрупират в защита. Извърши го номер 8 Преслав Станчев, лявото крило на
Ловчен ли? Няма смени в двата отбора. Тук обаче видяхме, че има пристъпване и попадението няма да бъде зачетено. Атака за 8. И тук дясната града е на помощ на Ерцун Хесин. Мал шанс за 8. След удара на Станчев остава резултата 4-0. Поредно постепенно нападение за домакините. Доста мобилизирани. Влязаха варненци в матча. Това дава цифрово отражение и на резултата. Успокои се малко темпо след първите минути. По-бурни. Сега добра намеса в защита на Мартин Ангелов. Добре блокира този удар. Скочи възможност, но много бързо. Виждате защита 5-1. Практикуват домакините. Виктор Симеонов, какво ще измисли сега? Това атака през първото не се получи. Продължава атаката на 8. Очаквам скоро да видим и пасив, тъй като нищо съществено не правят в градивен план. Сега отново Преслав Станчев и най-после в тази седма минута 8 отбелязва първия си гол. Чрез Станчев намаля резултата на 4-1. Въпреки блокирането. Сега обаче много бързо Мартин Тодоров връща статуквото 5-1 за Спартак. Броени секунди само трябваха на домакините да върнат попадението. Така, обикновено треньорът им Веселин Станков наблюдава прав среща. Сега виждам, че е спокоен, е седнал на скамейката и е бъде доволен от това, което показват неговите възпитаници поне до този момент. Осем в атака. Добро заставане тук. Изписвам две обаче тук. Добра игра на Ивайло Игнатов. Бележи второ попадение за състава на гостите. 5-2. Тук нарушение срещу Димитър Стоянов. Мощният пивот на варненци. Жълт картон. Втори в двобоя. И първо 7 метра отхвърляне за Спартак с номер 3. И казал щатния изпълнител в отсъствието на Георги Стоянов, Йордан Попов. Срещу него ветерана Илян Симонов. Точен е Йордан Попов. Втори негов гол. И резултата става 6-2 за Спартак. Тази девета минута от началото на двобоя. Той би казал, че една комфортна предина от 4 попадения има домакините. Сега направи там добър заход Преслав Станчев, който е един от най-активните на този етап за състава на Ловеч. Отново той получава топката и прекрасна намеса на Ерсин Хюсеин. Имаше и друга опция пред него. Сега грешка, успяха да отнемат възможност за контратака, обаче много бързо допуснаха отново да загубят топката. Ловчен ли? Спартак започва постепенно нападението. Дилян Илиев. Отлично попадение и за него в тази среща. 7-2. Виждам, че има вратарска смяна в състава на 8. Ловеч напуска ветерана Юлиан Симеонов. На него място младия Константин Илиев. Атака на 8. Крачки за втори път на Ивайло Игнатов. Имаха възможност в разредената отбрана, но
се забавиха Спартакли. Сега явно отново ще изчакат. Е възможност за голова ситуация. Йордан Попов отказа се. Нарушение на Преслав Станчев. Той получава и трети жълт картон в началото на боя. И второ 7 метра ухвърляне за домакините от Спартак. Ще изпълни Мартин Тодоров. Жест от страна на Йордан Попов. Предостъпи изпълнението. Да видим сега с неговата лява ръка. Успя да изненада. Младият страж Константин Илиев и прави резултата 8 на 2 в тази 11-та минута. Ако така продължава, отбор Спартак може да свали интригата още до почивката в този двобой. Надяваме се да се активизират и хамбалистите на 8. Още един жълт картон ще видим сега. Йордан Попов. Твърдо и безкомпромисно действат в защита. Хамбалистите на Спартак. Отново 5-1. Девет метра отхвърляне за гостите. Много добро изпълнение технично на Мартин Ангелов. Първи негов гол. И трети за отбора на 8. 8 на 3. Изненада тук Ерсан Хюсеин. Хвана го в крачка. И стража на варенци. Не можа да мърде, но това ето колко бързо Йордан Попов отново. Трети гол за него и общо 9 за отбора му. 9 на 3. Нямат полза от тази размяна. Хамбалистите на 8. Сигурно си трябва да заздравят малко отбраната си и да несигурна стрелба сега на Мартин Ангелов и Ерсин Хюсеин лови пас веднага към крилото. Забави се тук Нягалов. Метро хвърлен за Спартак Варна. Изпълнява го Димитър Стоянов. Ще разиграват сега домакините до като някои от техните съборници излезе на добра позиция за стрелба. Имат добра предина. Не може да рискуват. Тук е добре се справиха Ловчен Ли, но последния момент блокирана бе атаката на Спартак и продължава Йордан Попов сега. Тук виждаме, че има паднал играч от мисля, че това е, ако не се лъжа, номер 8, Преслав Станчев. Може би се наложи медицинска помощ. Тук. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Не видях да има тежък сблъсък, но доста здрави са единоборствата. Изправи се Станчев. Да, виждам, че е добре и няма да влиза медицинското лице. Сега делегата на Българска федерация хандбал Иван Башев има явно лек коментар с лекаря в залата за кога може и кога не може да влиза. Гредата тук помогна на 8. Шанс за гостите и те имат възможност сега да организират нещо по-смислено. Този път много добра атака. Славомира там между отбраната. Мартин Ангелов и бележи втори гол. 9 на 4. Добра намеса тук отново на Димитър Стоянов и той се разписа вече сред голмайсторите. 10 на 4.
А сме в средата едва на първото полувреме. Все още никой от треньорите, като изключим вратарската смяна в 8, не е прибегнал до смени. Явно Веселин Станков е доволен от развоя на двобоя, докато колегите му от 8 пък нямат и кой знае какъв избор. Казах ви, един вратар и трима поливи играчи. Нарушение сега на Няголов и той ще получи по поредния жълт картон. А виждам, че Веселин Станков се готви да вземе и той своя тайм-аут. Много неточна стрелба сега на Преслав Станчев, който много активен, но в момента много нисък коефициент на полезно действие. Голът няма да бъде зачетен на Димитър Георгиев. Серийски сигнал преди това остава резултата. 10 на 4, 16 минути. Много добра атака отново на Мартин Ангелов и Ерсин Хесин. Отлично заставане. Прекрасна намеса. Сега ще видим и първо 7 метрово хвърляне. Или не. Точно така. Капитана Виктор Симеонов ще застане на 7 метър. Също него се появява Николай Петров. Също млад и много талантлив вратар на Спартак. Изобщо добра конкуренция на вратарския пост. И добра намеса. Пребори се тук и Мартин Тодоров. И сега поне малко странно за мен. Веселин Станков взима първия си тайм-аут, но я му така е преценил да успокои, може би, момчетата. При резултат 10 на 4. Ами така е, отбора на 8 Ловеч с толкова ялова атака и пропуски от 7 метър едва не могат да искат нещо повече. Предполагаме и те ще коригират, ако имат възможност как. Повтарям старата максима, че играеш толкова, колкото ти позволява съперника, но в случая не виждаме кой знае каква агресия в състава на Спартак. Просто става на 8, явно се още леко ваканционно настроен. Навлязал в игровия ритъм. Все пак това е първи кръг. Отборите още напипват своя игрови вариант. А виждам, че съдята Йонко Вутов е по-изплатен от няколко от играчите на двата отбора, което не е добър атестат. Макар че двамата рефери много малко работа имат тук. Коректен двобой до сега. Приятно е времето тук в морската столица. Идеално за игра, бих казал. И залата вече се и понапълни, гледам по скамейките. Тук е момента да съобща, че до нашия коментатор си пункт е и женски отбор на Спартак Плевен. Не знам, може би финална подготовка. Знаем, че дамският шампион започва следващата седмица и новия член на елита при дамите, Спартак Плевен, гостува нека реда е на шампионките от Баки Габрово. И там не четен брой отбори, само 7. Изобщо продължава мъката в родния ни хандбал и при мъжете и при жените. Надяваме се да видим светлина в тунела. Жалко наистина за такива центрове, нали, като Бургас, София с представител на НСА. Ако така наистина наивно звучи. Да ни изборяваме други големи градове, които планам имат възможност, но не поддържат отбори. Край на прекъсването, атака за Спартак Варна. Здравко Славов, който така добре се включва с моментите, когато му се дава шанс. Виждам сега, че е дадена почивка на Йордан Попов. Живко Димов също има възможност за изява. Не се разбраха сега възможност за бърза контра. И добра лява ръка.
така тук номер 20, Ивайло Иванов, първи негов гол, 10 на 5. Този път решиха малко да разнообразят нападението си ловчели и смениха традиционното с атака през лявото крило. Преслав Станчев. Много се проточи това нападение. Сега доста силово влезе Мартин Тодоров. Така и аз чувам тук, че е засилова атака, но съдиите прецениха друго, че... И добра намеса на завърналия се вратар Илиан Симеонов. Тук спорна топка, протест и от двата щаба. Нарушение сега в центъра, тактическо на номер 13, Здравко Славов, който веднага много бързо напусна терена. Да се предпази и от картон. Опит тук за хълбочен удар на Виктор Симеонов. Не се получи възможност за контра. Няголов сам срещу Илиан Симеонов и Няголов отбеляза първия си гол, 11 за Спартак. Да вижда, че има фойерверки, от време на време избухват двата отбора с малко по-бързи скоростни атаки. Става по-интересно и за публиката. Надявам се и за вас, уважаеми зрители на B1B Action TV. Наблюдавате двобой от първия кръг на мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак, Варна и цяло бял спортен екип. И 8 Ловеч в фанелки цвят бордо, да го нарекал. 11 на 5. 10 минути, малко повече, до края на това първо полувреме. Отново добре се набра и отново отлична игра в защита на Йордан Попов. Като стена, буквално. И тук грешка обаче на Йордан Попов. Нещо се бе разсеял. Сега обаче пропуски на и Огнян Коларов. Отлична възможност, грешка. Грешат и двата отбора. Странно, такива ни предизвикани грешки. Иска обяснение от съдията за Йордан Попов. Йонко Вутов му го даря набързо. Няма да бъде признат този гол. Имаше съдийски сигнал тук. Сега ще бъде сменена топката най-вероятно. Имаше претенции. Ми не. Продължават със същата. Не знам дали е причината в топката, но определено ни спори играта на Ловеч. Сега опит за много технично изпълнение. Хвърли се на плонш. Тук обаче много добре се извиси Преслав Станчев. Успяха да пресекат това опасно подаване към някого, в което отново се бе устремил сам срещу вратаря. Тук е леко неразбирателство. Опитват технични приеми хамбалистите на 8. Макар, че не винаги са добре отработени. Не очакват някои от подаванията. Нарушение срещу пилота сега Ивайло Игнатов. И отново добре бе блокиран тук Преслав Станчев. Нагодиха се към играта му. Колкото и да се вдига на високо, Станчев няма как да стане. Тъй като очакват атаката през крилото. Сега обаче бе оставен сам Огнян Коларов. Грешка в отбраната на Спартак и 11 на 6. Дали пък това няма да е някакво съживяване в отбора на 8? Веселин Станков сега иска обяснение от Йонко Вутов и от делегата. Не е доволен. Поредното разиграване на 9-10 метър на Варненци.
Добре се измъкна и сега много добър шпагат на 56 годишния Юлиан Симеонов. Показва, че няма възраст, който може го може. Разтегне се и спаси този удар на Димитър Стоянов. Ако успее да върнат още едно или две попадения, хамбалистите на 8 със сигурност ще върнат интригата в България. Вижте сега Димитър Стоянов буквално вдигна на раменете си Мартин Ангелов. Добре се извиси, деблокира на топката, имаше възможност за една стотна, може би, за реакция. Ресиф Хисени успя да спаси, да запази вратата си сука. Нарушение сега срещу. 25-ти номер, това е Стиван Пенчев, наруши правилата. Срещу дясното крило Димитър Георгиев. Трето 7 метрово хвърляне за домакините от Спартак. И трети различен изпълнител Живко Димов сега има възможност да открие голът си сметка. И го прави въпреки намесата на Юлиан Симеонов. Разгледа къде ще отиде, докосна дори коженото кълбо, но това в мрежата. 23-та минута, 12-6 за Спартак срещу 8. Там и отново бе оставен сам. Коларов той обаче не успя да намери очертането на вратата от чиста позиция. Ще натежат тези пропуски със сигурност. Поредна добра намеса отново след удар на Живко Димов и отново Юлиан Симеонов показва защо е бил избран за най-добър вратар на турнира памет на Тодор Хънков. На терена Здравко Славов. Почивка отново за Йордан Попов. С номер 13. Някаква висока преси от страна на 8 и спокойно могат да се разиграват на предполето. Сега Здравко Славов има стреля и отново добра намеса. Трета поредна на Юлиан Симеонов. Гредата сега помогна на 8 и възможност за атака на гостите. Дори слънце вече прокрадна тук. В залата със сигурност може и да блести в очите на някои от състезателите на 8. Отново Станчев ще стреля, да, този път го направи добре. Едва втори гол, поне от 10 опита на Преслав Станчев. Седми гол за 8. 12-7, 5 минути преди края на това първо полувреме. Хлъзна Виктор Симеонов. Добре, че отново градата спасява 8. И трябва да имат и късмет малко. Добра атака тук и възможност за опит за прехвърляш удар на Ивайло Иванов. Очакваше обаче Ерсин Хюсин и реагира по най-добрия начин. Поредна добра намеса на Хюсин. Дилян Илиев и Здравко Славов се завършат. Игра отново почивка за Мартин Тодоров. Изненаваш удар сега на Здравко Славов. Отново внимаваш Юлиан Симеонов. Силни минути за стожера в 8 Ловеч, което би трябвало да даде някакъв импулс на неговите далеч по-млади съборници. Бързо. Хамбалистите на 8 спокойно се разиграват. Имам чувство, че те водят в резултата. Они губят с 5 гола. Но се знаят много добре възможностите. Се разпределят правилно силите, за да държат до края на мача.
възможност. И този път, въпреки намесата на Ерсин Хесин, Станчев бележи трети гол и 8 за 8. 12 на 8. Поступиха малко пасива. Виждам, че сега пивота на Ловчен Ли и Ивайло Игнатов получава медицинска помощ. Тя бе замразена в рамото му. Да не... Само с три резерви, ако останат с две. И тук не се разбраха. Възможно сега отново Преслав Станчев сам срещу Ивайло си. И прекрасен намеса на варненския вратар, който предотврати сигурен гол. Живнаха малко хамбалистите на Осън. Завръща се пивата на Ловчели, явно не е нищо сериозно. Малко повече от 2 минути до края успяха Ловчели да върнат две попадения. 12 на 8. Имат възможност сега и да направят още едно. Градата обаче помага на Спартак. Добре се намеси в защита Преслав Станчев. Много бърз, пъргав, повратлив и добре се ориентира в тези пресечени топки. Сега бе задържан тук Виктор Сумянов, 9 метра. Съперника, виждате къде е 12-я метър, че и по-напред. Трудно успява да стигнат изобщо до добра позиция за стрелба. Много агресивна обрана на Спартак. Йордан Попов е човека, който надъхва своите съборници постоянно. Сега технично изпълнение на Виктор Симеонов. Не бе затруднен Ерсин Хюсейн. Малко повече от минута до края на това първо полувреме. От доста време не са отбелязвали гол Спартак. И сега с голяма доза шанс. Бележи Живко Димов. 13 на 8. Ще имат ли време за отговор гостите? Преса е блокиран тук. Преслав Станчев. Имат на разположение още 20 секунди. Сгрешиха се и възможност за бърза контра. Димитър Георгиев технично успя да прехвърли. Четвърти гол за него Илиан Симеонов. И много бързо варненци отново си възстановиха статуквото от 6 гола. Едва ли ще имат време за удар. Закъсняха и прозвучава и последния съдийски сигнал. За това първо полувреме, уважаеми зрители, от първия кръг на републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак, Варна и Осъм Ловеч, 14 на 8 за домакините от морската ни столица. След кратка пауза отново ще се върнем тук в залата, за да проследим и второто полувреме на този двубой.